Нови промени в здравната система на Германия през 2026 година. Всички знаем за новите електронни пациентски карти, които би трябвало да улеснят обмяната на информация за нас. Другият въпрос обаче е, че малко от нас знаят изобщо каква информация има в тях за нас. Но до есента на тази година може би ще има решение и за това. Промяната ще бъде, че когато се промени нещо за теб или се качи нов документ в твоето пациентско досие, веднага ще получиш известие за това и ще можеш да го видиш. В електронната пациентска карта или ЕПА се събират на едно място всички диагнози за теб, рецепти или лекарски писма. Разбира се, ако не си възразил миналата година и не си се отказал от тази възможност. А новото, както казах, е пуш известието. През есента на 2026 година, когато лекар публикува нещо за теб, качи се рецепта за теб, веднага ще видиш. Пример, направил си кръвни изследвания, няма да звъни следващата седмица, за да питаш: ало, готови ли са ми кръвните изследвания? Не, ще го видиш веднага, когато излязат в телефона си. Това променя изцяло начина, по който ти можеш да следиш лечението си. Не чакаш писма, не звъниш по кабинети, а всичко идва при теб в реално време и е на едно място. Паралелно с това, ЕПА използва също електронен медикаментозен план. Там виждаш какви лекарства приемаш, в каква доза и колко често. Така лесно могат да се избегнат грешки. А ти активира ли вече твоята електронна пациентска карта? Напиши долу в коментарите, ще ми е интересно.